от тук нататък вече всеки следващ матч, в зависимост от това кой как се представя, ще му се дава повече време. Каква е обстановката сега в ЦСКА, господин Младенов? Ами каква мога да бъде? Както виждате, работим, тренираме и мислим позитивно. И се надяваме така с времето нещата да се стабилизират и във всяко едно отношение ЦСКА. Естествено, че трябва да подобриме много неща във всяко едно естество. Не само спортенически, а всичко останало. Как се разделихте с Емил? Какво да ви кажа? Емил е... загубихме един голям футболист и още повече един добър приятел. Аз лично така ги чувствам нещата и за мен той е много специален. Но това е на този етап. Загубихте го като приятел или? Точно и ясно го казах. И като приятел? Разбира се, не само като футболист, като голям футболист, но и като приятел. Първете, тук задавам техен въпрос. Питайте, няма ли да се върне? Какво да ви кажа? Ако съм искрен, ще направя всичко за да го върнем, Емил, защото пак казвам, той за мен е много специален. Не само като футболист, а и като човек. Отбой да напуснем с точно няколко човека, включително и кондиционния специалист. Ве бъдете ли по намирането на нови хора? На този етап много трудно да намерим кондиционния треньор, защото тази специалност не е за всеки. Тя се учи цял живот и в този момент е необходимо време, за да намерим кондиционния треньор. Надявам се да го намерим, защото тия хора, които аз познавах и работих с тях, имам предвид Ренато и двамата, и Вълдасори и Шимит, са заангажирани. Аз с други кондиционни треньори не съм работил. Един голям риск да тръгна да работя с човек, който не познавам, но мисля, че в близко време ще намерим човек. Какво приятелство бихте се разделили с Ивайло Чочев? Има оферти към него. Вие склонен ли сте да се разделите и разбира се при каква сума и какви обстоятелства? Вижте какво, дайте си говорим честно. Тук за цели и за резултати. Аз обявих веднъж и нека всички фенове чрез вас да ме чуят много ясно. За кой ли път вече обяснявам, че на наши ни трябват между 3 и 5 години клубът се стабилизира във всяко едно отношение. Непрекъснато има пробойни, има дупки, които трябва да се запълват. Ето сега в момента вие знаете, че пак Орар половин милион лева, появи се още един там, който е отминал до тук и изиграл няколко минути за 50 000 евро. Така че ние в следващите между 3 и 5 години много трудно да гоним резултати, титли, купи и така нататък. Това е моето мнение, моето виждане, нека всички фенове да го разберат. Омръзна ми да повтаряме да говоря. Ако някой надува балони, то си за негова сметка. Това е реалността. И ние, червената общност, все повече и повече трябва да се обединяваме. Трябва да бъдем обединени в името на клуба. Та казва, много важно е, трябва да я спечелим. Много е лесно да зарежеме клуба и клуба да отиде в Е-група. Това е най-лесното, което трябва, може всеки да направи. Но ние трябва да се обединим и да спасиме клуба. Клуба трябва да се стабилизира. Има много задължения, които трябва да се погасяват. И хубав, лош Александър Томов до този момент се справя. Да, допуска грешки. Няма безгрешни хора. Няма безгрешни хора. И този пожар, който се запали тук в отбора в тия дни, не бях аз човека, който трябваше да го гаси. Така че от тук нататък трябва да мислим позитивно и да благодаря на хората като ЦСКА завинаги. Разбира се, господата Манджукови, големи благодарности към тях за това, което правят за ЦСКА, помощта, която оказват, но е необходимо още хора, които да помагат на Томов, за да могат да се справим с тази ситуация. Канал 3. Имате ли разговор с фенове? Те поискаха точно това от вас, да излезете и да кажете истината. Имате ли тяхната подкрепа? Доколкото знам, част от тях са се срещали с вас през миналата седмица. Бяха тук, срещнахме се, коментирахме, имаме тяхната подкрепа. Те го обявиха тук пред председателите и пред нас, треньорите. Подкрепят, не стоят твърдо зад нас. Искат истината, аз им казах. И още веднъж я казах преди малко с вас, няма да се повтарям повече. Ясно и категорично го заявявам. Следващите между 3 и 5 години това е състоянието на ЦСКА. Аз финанси не знам какво дължиме и какво плащаме и какво не плащаме. Но това, което виждам и усещам, това е нещо, с което трябва да се справим следващите между 3 и 5 години. Това е който иска, иска, който не иска, в крайна краища. Това е моето виждане. И аз държа да е точно и ясно казано и чуто. Да няма неразбрал и не чул и така нататък. Всички фенове трябва да го знаят това нещо.
Ако ние не се обединим, ако ние не се обединим около клуба и не помагаме на клуба, а позволяваме на най-различни мишки, които в най-малкия проблем, който се появи в клуба, излизат и почват да плюят и да храчат по ЦСКА, края ще бъде близък, не знаете. Създадоха ли тези балони обаче пожара в Боровец? Многото обещания. Нека да не влизаме в подробности. От тук нататък сме заявили ясно и категорично, от тук нататък, че не искаме това, което се казва, трябва да се изпълнява. Ние искаме това, което се казва, да се изпълнява, а не да не се изпълнява. Така че от тук нататък ние по този начин ще работим. Няма да говорим, забравете от тук нататък за пари, забравете да говорим. Никой няма да говори, нито футболисти, нито треньори, нито ръководители. В крайна краща всеки трябва да си върши работа. Ако този бюджет е голям, ще го намалиме. Разберете, че го направим. Искате да знаете, поне много пишете и говорите. Само за ЦСКА говорите. Колко пари се взима, какво се взима, много големи заплати. Няма такова нещо. Ние в момента имаме само 6 състезатели, които взимат максимална заплата. Всички останали са драстично по-малко от това, което си мислите, че се получава. В крайна краща ние обявяваме всички заплати. Нека да не се спекулира. Има клуба. Има състезатели и клуби, които дават по 20-30 хиляди евро заплати, а за тях нищо не споменавате, не казвате, само в ЦСКА са ровите. В момента имаме 6 човека, които получават максимална заплата. В момента издръжката само на състезателите на месец е 160 хиляди лева. Правете си сметка, влезте в сайта и вижте, проверете. Така че от тук нататък стъпваме здраво и работиме и няма излишни фойверки, да знаете. Може ли да обявите феновете, че оставате, тъй като се появиха информации, че имате оферта от Ал Ахли? Разбира се, че оставам. След като съм тук, оставам. До кога не мога да ви кажа. Не мога да ви кажа, защото в крайна краща всичко си има граници, нали? Разбира се, че момента не е лесен, но ние трябва да оптимистично да гледаме. Настроението в отбора се възвръща. Надявам се, че от тук нататък да мислиме позитивно и да работиме позитивно с настроение. И пак още веднъж апелирам към обединение. Цялата червена общност трябва да се обединим около клуба ЦСКА. И да стабилизираме клуба колкото по-бързо, толкова по-добре. И имаме нужда от всички. Стига с това делене и разправи и простоти. Стига. Ние трябва да се обединим и да покажем, че сме единни, задружни в името на ЦСКА. Който ни го направи за мен е предател. Оставате ли за декларацията, която ръководството после напускането на футболистите? Стига с тия декларации. Ние бяхме солидарни с състезателите. Това, което те направиха. От тук нататък забравяме всичко, което е било. Трябва да бъдем над тия неща. От тук нататък мислиме и действаме позитивно. Тук нататък негативността остава в миналото. В името на ЦСКА ние сме обединени, ние сме задружени. Тези състезатели заслужават само аплодисменти за това, което направиха миналата година. Миналата година, когато се разделихте с Косоко, му благодарихте, тъй като казахте, че няма да играе България, но в последствие той премина в Литекс. Чувствате ли се до известна степен предаден? Не искам да коментирам тази тема, кой къде е отишъл, то си е за негова сметка, в края на краища, такъв е живот. Технически повлияха ли тези пропуснати тренировки, за които четохме заради бойкота на подготовката на отбора? Знам, че много държите на физическата подготовка и на този първи лагер. Неминуемо нарушихме този цикъл, но имаме време, където да наваксаме и надявам се да наваксаме това, което пропуснахме. Днес използвахте два различни състава. През второто по време направи впечатление, че играхте без типичен централен нападател. Очевидно това ще ви се наложи да го практикувате и по време на първенството. Към това ли се насочва? Ми, поради липса на такъв, трябва да измислим някой, който да играе на върха на атаката, да бъде алтернатива на Камбуров. Какво е състоянието на Апостол Попов, който му пусна принудително и защо Мили Савлевич не взе участие днес? Внимание, има проблеми с глезена, той тренира без топка на максимални обороти, но сега още има някаква болка и не искаме да рискуваме с него. Видяхте днес терена беше много тежък. Апостол Попов мисля, че получи някакво разтежение в адуктора. По мнението на доктора, мисля, че за втората контрола в Холандия ще бъде готов. Кристиан Полб. Какво е състоянието на последното ново попълнение, Даниус? Разделихме се, контузи се, за негово нещастие и за нас, разбира се. Контузи се и няма да пътува за Холандия, защото губи смисъл да пътува и там да почива да се възстановя. А Валентин Илиев ще пътува ли с вас? Неговото възстановяване върви по план, но дали той ще успее да е готов? Остава на Царско село по програма, която му е предназначена от нашия лекар. Ще има процедури и ще се възстановява. Валю вече започна така на пълни обороти да се възстановява. Вече ходи. Може би след 2-3 дена ще почне и да потичва по-малко. Така че
нека да не бързаме с него. Предпочитам да го забавяме с един месец повече, но да се възстанови на 100% и да дойде да бъде това Валю, който всички не очакваме и знаеме, че може да даде от себе си това, което е давал до този момент. Очаквате ли още нови футболисти да дойдат или това ще бъде? Трудно е. Труден е момента. За привличането на нови съседатели, добри съседатели е необходимо средства и сериозни заплати, а ние в този момент не даваме такива. Отиващите доволен ли сте? Видяхме 5 човека, Пепи Витанов след контузия. Много съм доволен, да. От всички много съм доволен. И надявам се така в процес на шампионата да имаме възможността да им даваме така игрови минути, с които да трупат самочувствие, опит. Това е много важно. Разбира се, в това отношение и опитните хора, които са изключително полезни на младите, така работят в един синхрон, което е много добре и положително. Къде е вашата граница? Казахте 3 до 5 години, но ще останете ли толкова време, за да изпълните този план? Защото очевидно вие имате идеята как да стане, но къде се простира вашата граница? Ще видим. Живота ще го покаже. Какво за вас ще бъде успешно представяне в Лига Европа? Нека да не поставяме от тук нататък, аз го казах и пак още веднъж да се чуе. Това, което ние направихме миналата година, е страхотно и аз им благодаря на всички момчета и на ръководители, и на футболисти, на всички, които всеки даде максимум от себе си да се постигне това нещо, което никой не очакваше. От тук нататък всичко, което направим, е бонус. И в УЕФА, и в шампионата в следващата година. Но дайте си говорим честно, ние, айде кажете вие вашето мнение, ние имаме ли възможността да се борим с Лудогорец, пример. От всяко едно естество. Като условия за работа, финанси, игрови потенциал. Нека вие си отговорите на тия въпроси. Но искам още веднъж да ви кажа. ЦСКА ще се бори за всеки един матч за победа, да знаете. Това е мотото, това е стратегията, това е менталитета на ЦСКА. Борба и победа на всяка цена във всеки един матч. Във всеки един матч. Бъдете сигурни, че това ще го правим. Ще продължим да го правим. Че под нивото на ЦСКА да коментира